Здравейте, деца! Сега ще задам няколко въпроса, на които искам вие да ми отговорите. Харесва ли ти да ти благодарят? Моля, покажете вашите отговори. Моля, вдигнете листчетата според вашите отговори. Ти не знаеш, така ли, Ади? Дали ти харесва да ти благодарят? Моля, всички към мен се обърнете. Благодаря. Харесва ли ти да благодариш? Моля, покажете вашите отговори. Харесва ли ти да благодариш на някого? Хайде да видя всички отговори. Криси, не виждам този отговор. Покажете ми вашите листчета. Благодаря ви. Твоите родители благодарят ли ти за добрите неща, които правиш? Помислете и отговорете. Дали те благодарят на вас, когато вие сте добри? Казват ли ти благодаря ти за това, че днес си толкова добричък, за това, че ме слушкаш? Казват ли ви такива неща? На мен един път само ми благодаря. И на мен. Добре, благодаря за вашите отговори. Твоите родители благодарят ли ти за добрите неща, които правиш? Моля, покажете вашите отговори. Адриано, твой отговор какъв е? Благодаря. Ще продължиш ли да благодариш? Моля, покажете вашите отговори. Хайде, да видя. Някой вдига толкова високо, защото знае, че ще продължа. Адриано пак. Благодаря. Чудесни сте.